Земята е обречена. Опустошителна сила ни приближава. И времето ни изтича. Цивилизацията ни рухва. И планетата е унищожена. Можем ли да построим кораб, който да ни отведе до нови светове? Може ли човечеството да се спаси? Можем ли да евакуираме Земята? Евакуация на Земята. Марфа, Тексас. Остров Чеджу, Южна Корея. Не ли искаш да видиш звездите? Да, татко, тук ли си? Да. Джонг-Су, погледни. Виждаш ли ги ясно? Да. Това падаща звезда ли е? Да, виж тази. Препятствията, през които е минал видът ни, са нищо пред това, с което може да ни изненада Вселената. Има цял куп лоши неща, които може да се случат със Земята. Татко, да вървим. Бързо, бързо. Боже мой! Влизай в камиона, влизай. Влизай. Началото на края. Ако внезапно бъдем бомбардирани с големи космически обекти, това ще бъде катастрофално за Земята. Няма да ни донесе нищо добро. Обсерваторията Паркс, Нови Южен Уелс, Австралия. Един от най-екстремните възможни сценарии включва обект, наречен неутронна звезда. Неутронната звезда е страшно малка. Затова излъчваната светлина може да е милиони пъти по-малко от тази на Слънцето. Неутронна звезда. Неутронната звезда е трупна звезда, която е била много по-голяма от Слънцето и изгаря горивото си много бързо. Когато то свърши, цялата звезда се разпада. Така се получава вид супернова или огромна звездна експлозия. Ако неутронна звезда се насочи към нас, това ще бъде много лошо. Не можем да я взривим, нито да променим посоката й. Трябва да се махнете от пътя й, или ще бъдете унищожени от неутронна звезда. Нашата циничност може да бъде нещо хубаво или нещо лошо, в зависимост от ситуацията. Ние не вярваме на това, което виждаме или което чуваме. Представете си как множество учени обикалят медиите и казват, че това ще се случи. Значи това може да ни се случи. Така смятам. Както и всички астрономи по света. Разполагаме с еднакви данни. След седмица-две хората ще повярват. Но какво ще направят по въпроса?
И кога ще се случи това? Според изчисленията ни след 75 години. След 75 години Земята ще бъде унищожена. Това е краят ти. Времето изтича. Време до сблъсъка с неутронна звезда. 74 години, 11 месеца и 30 дни. Ако природата ни замери с нещо, което е толкова опасно, че ще унищожи Земята, ще бъдем принудени да отидем някъде другаде. Самосъхранение. Можем ли наистина да спасим 7 милиарда души? Не забравяйте, че в цялата история на човечеството само 600 души са пътували в космоса. А разстоянието, което трябва да пропътуват, също е проблем. Ще изминат поне 6, 7, 8 светлинни години. Това са 64 трилиона километра. Едно е сигурно. Няма да можем да изминем това разстояние с днешните ракети. За да успеем, трябва да построим огромен кораб. Ще ни е нужен нов двигател, за да го задвижим. Въпросът е дали ще успеем. Всеки план за ново летателно средство върви с големи рискове. Но човечеството ще бъде в опасност, така че ще трябва да рискуваме. Крестихме проекта Хоризонт. Той представлява най-новите ни успехи в двигателите за космически кораби. В момента разглеждаме нови подходи. Плазмата е обещаваща, но има проблеми с съхранението й. Въпреки това, има потенциал. За да може ракетата да достига високи скорости, трябва да изкараш отходните газове възможно най-бързо. Идеята на ракетата с плазма е да използваме електричество, за да увеличим скоростта на газта и да я изкарваме по-бързо. Плазмата може да е по-мощна, но ще изисква много гориво. Това ни връща към проблема с горивото. Слънчево ветроходство. Тази технология е добре проучена, особено през последните 15 години. Слънчевият ветроход се захранва чрез слънчева светлина. Докато се разхождате, не го усещате. Но светлината, която се отразява от вас, оказва натиск. Разгледахме дизайни за слънчеви ветроходи. Ако бъдат достатъчно големи и достатъчно леки, може да вдигнат доста високи скорости. Но слънчевите ветроходи имат ахилесова пета и тя е, че ускоряват благодарение на радиационното налягане на слънчевите лъчи. При отдалечаване от слънцето налягането намалява. Все едно да карате по дълга и празна магистрала, а никъде да няма бензиностанции. Има друг кандидат за междузвездно пътуване. Той е като от научно-фантастичен филм. Антиматерия. Антиматерията е най-голямата надежда на всички инженери през последните 20 години. Антиматерията е като огледално копие на материята. Има същата маса като нормалните частици, като протона и електрона, но е с различен заряд. Събираме частица материя и частица антиматерия. И те се унищожават взаимно, при което се отделя огромно количество енергия. Но антиматерията създава доста пречки. Енергията й е много опасна, а и още не знаем как да я контролираме, камо ли да я насочваме. Трябва да я държим във вакуум и да я удържаме чрез силни магнитни полета, за да не се докосва до стените на контейнера. Иначе ще се самоунищожи и ще отдели много енергия. Простичко казано, ще стане огромна бомба. Не можем да използваме ракети с химикали. Слънчевите ветроходи ще изгубят тягата си. Антиматерията е прекалено опасна. Това са лоши новини за кораб,
който трябва да стигне до далечни звезди. Благодаря, че дойдохте. Да се разделим на дискусионни групи. Но може би крием кос в ръкава си. Има технология, която може да свърши работа. Ироничното е, че тя е на 60 години. Тя може би ще ни помогне. Кос в ръкава. Каквото и да правите днес, вие сте част от атомна война. По време на проекта Манхатън през 40-те години, физикът Станислав Улан предложил да се изстреля космически летящ обект, задвижван чрез ядрени бомби. Много учени, включително Фриман Дайсън, развили идеята, представяйки си космически кораб, движещ се чрез ядрени експлозии. И нарекли проекта Орион. Идеята на Орион е много проста. Представете си, че имате огромен космически кораб и му сложите големи шокоабсорбатори. Вземате ядрени бомби, изстрелвате ги от кораба. Те се отдалечават на десетки или стотици метри и експлодират, а ударната вълна достига до шокоабсорбаторите. Пускаш множество бомби и корабът започва да се движи и вдига висока скорост. Най-бързо движещият се обект е сондата Voyager, достигаща до 0,006% от скоростта на светлината. При тази скорост ще се нужни десетки хиляди години, за да достигнем друга звезда, но с Орион ще стигнем по-бързо. Според проучванията, ако в рамките на 10 дни детонираш по една бомба на всеки 3 секунди, ще достигнеш до значителен процент от скоростта на светлината. За построяването на такъв кораб е нужно невиждано досега сътрудничество. Нужни са много природни ресурси. Светът ще трябва да се откаже от концепцията за парите, а хората ще трябва да работят заедно. Изпълнител Наркотици ООД. Запознайте се с индустрията за милиарди долари всеки четвъртък от 20:55 по National Geographic. С нова разсекретена информация. Чух бум, бум, бум и уникален достъп до всяка от страните. Не искаш да си имаш работа с тях. Това са истински истории от безскрупулните времена, Баща ми поръча убийството ми. в които се издигна и рухна великата американска мафия. Една грешка и с теб е свършено. Разказани за първи път. Отървахме се с убийство. Мафия. Всеки петък от 21:55 по National Geographic. Надежда на хоризонта. Наричат го проект Хоризонт. Ние получихме ексклузивен достъп, за да ви покажем тази постройка, която се издига тук, в Флорида. Вече са кръстили комплекса Корабния град. След няколко месеца обектът ще бъде отцепен от военните и битката за човечеството ще започне. Цялата общност ще отиде в Корабния град. Учените и инженерите ще се съберат и ще започнат работа. Те ще имат нужда от домове. И не са само те, а и семействата им, защото те имат жени или мъже и деца, които може да дойдат с тях. Ще се събере едно голямо общество. Първата задача в Корабния град ще бъде да измислим как да процедираме с проекта Орион. Първо трябва да се увеличи продукцията на плутоний. Ще трябва да проектираме бомби, които да се използват за Орион. Не може да използваме извадени от употреба ядрени оръжия. Така че е нужен изцяло нов дизайн. Както виждате, бомбите ще бъдат прикрепени върху плочите.
Шокоабсорбиращите плочи трябва да имат няколко приложения, което осложнява проектирането им. Те трябва да прехвърлят инерцията от детонацията, за да задвижат кораба. Те трябва да предпазват хората в кораба от радиация. Не е много здравословно да си край взривяваща се водородна бомба, освен ако нямаш добра защита. Те трябва да издържат на множество детонации, по една на всеки 3 секунди, за да набере скорост. При една детонация на всеки 3 секунди може да достигнем до 7% от скоростта на светлината. Докато усъвършенстваме двигателната система, следващият въпрос е какво ще задвижва тя. Колко голям ще бъде корабът и какви трябва да са условията вътре, за да оцелеят пътниците. Един от основните елементи, които трябва да осигурим, е нещо, което приемаме за даденост. И това е гравитацията. Когато отидеш в космоса, ако няма гравитация, костите в тялото започват да страдат от липса на калций. Хората, които кацат след 3 месеца престой в Международната космическа станция, трябва да бъдат подкрепени. Иначе падат на Земята. Толкова са слаби. Ние говорим за цял живот, прекаран при нулева гравитация. Това ще създаде куп проблеми. Първият е фактът, че не знам дали в такава обстановка могат да се раждат деца. Репродуктивната система зависи от гравитацията. Не знаем даже как ще изглежда човек, отраснал и дори заченат при нулева гравитация. Дали ще бъде като нас? Дали изобщо е възможно да родиш в космоса? Трябва да предположим, че ще отгледаме поне няколко поколения в космоса. Това е нещо, което досега не е правено. За щастие има много начини за симулиране на ефекта на гравитацията и един от тях е чрез въртене. Жерар О'Нил е професор по физика в Принстън, който е създал дизайн за космическа колония, в която хората ще живеят във въртящ се цилиндър, създаващ изкуствена гравитация. Всичко това е симулирано от компютри и смятаме, че цилиндърът ще издържи. Дори и да пътуваш само няколко дни, пак няма достатъчно светлина, така че ще ни е нужно изкуствено осветление, но този проблем не е чак толкова голям. Може да прокараме светлинен лъч през средата на кораба. Той ще имитира дневния цикъл на Слънцето, защото хората, растенията и животните разчитат на циклите на деня и нощта, за да оцелеят. Трудни решения. Времето с блъсъка 56 години. Кой ще замине? За мен това е големият въпрос. Как да изберем хората, които ще се спасят? Първо бихме искали да направим ДНК тестове на възможно най-много хора. Най-добре би било да съберем проби от всички хора по цял свят. Ако е възможно. Ние търсим хора, които да сложат началото на човечеството на далечна планета. Трябва да вземем предвид шансовете им. А генетичният профил до някъде ще помогне за това. Хората, които ще оцелеят, ще трябва да са идеални от биологична гледна точка, защото говорим за оцеляване в рамките на доста време. На някои места ще са нужни обучени медици, които да събират пробите и да ги изследват. Но в други случаи хората могат сами да изпращат пробите. Може да създадем комплект за проверка на евакуационните шансове и да го пратим на хората. Ще съдържа игла или тампон, инструкции и плик. В него ще я пратят до корабния град. Корабния град, Америка.
Генетиката не е единственият критерий за избор. Нужен е екипаж, който да управлява кораба и да поддържа неговите системи. Трябват лекари, инженери, пилоти, учени, медицински лица и лаборанти. Въпреки че това ще се реши в последствие. Изоставените. Независимо какъв критерий се използва, щом започнеш да определяш кой ще замине, решаваш и кой няма да замине, а това са доста хора. Всъщност 99% ще останат. Богатите ще определят приоритетите на начинанието и ще участват пряко в подбора на малцината оцеляващи, които ще отидат в космоса. Ще има много страни, от които ще бъдат избирани страшно малко хора. Ще има бедни на ресурси хора, които ще искат да са част от проекта, но няма да бъдат избрани. А битката за ресурси обикновено е насилствена. Има голяма вероятност да станат трагедии. Може да се организира лотария и всички ще имат еднакви шансове. Но ще бъде крайно объркано. И може да се разрази война за местата на кораба. Властите може да кажат: ние имаме ядрена бомба. Ако не правите каквото искаме, светът ще свърши. Времената се променят и трябва да се махаме. Има две възможности. Хората да се обединят и да покажат най-добрите си черти, а може и да покажат най-лошите. Няма друго място като дома. Когато разберем, че Слънчевата система е обречена, трябва да започнем да търсим други системи с планети, подходящи за нас. Вярваме, че трябва да има други планети като нашата. Преди 20 години това е било само философско изказване. Сега вече подозираме, че има много места като Земята. Въпросът е кога ще ги намерим и къде се намира най-близката. Намирането на нова планета няма да е лесно, но вече имаме телескопи в космоса, търсещи планети, подобни на нашата. Най-надежният в момента е телескопа Кеплер. Той е еднометров телескоп, обикалящ около Земята. На всеки 6 секунди регистрира по 150 000 звезди и търси малки светли точици, подсказващи, че пред звездата има планета. Понякога някоя планета минава между нас и звездата си. По този начин блокира част от светлината на звездата. Ако наблюдаваме тази звезда, забелязваме промяна в светлината. И по това разбираме, че там има планета. Кеплер е намерил 2000 планети, които са с размерите на Земята и по-малки. Това са доста потенциални домове, но проблемът е, че са прекалено далеч. Кеплер открива планети на 1000-1500 светлинни години. И въпреки, че това е интересен експеримент, така няма да намерим близко място, където да можем да отидем. Целта е да намерим планета, подобна на Земята, в така наречената обитаема зона. Обитаемата зона е район около звезда, където температурата позволява наличието на вода в течно състояние. Водата е важна част от биологията и от химията на живота. Дори да намерим планета в обитаемата зона на звездата с подходяща температура и гравитация и може би дори развита биосфера, пак ще има доста неизвестни.
които може да ни убият, когато стъпим там. Скоростта на вятъра е от голямо значение. Ние едва издържаме на вятъра със скорост 80 км в час. На някои планети може постоянно да духа със скорост 320 км в час. Може да стигнем до там и да се окаже, че предположенията ни са грешни. Може планетата да има странна химия и необичайни вулканични процеси. И това всъщност да я прави необитаема. В даден момент ще трябва да поемем един огромен риск. Това ли е? Има ли някой, който не е съгласен? Ще трябва да се доверим на машините и измерванията си, да изберем мястото и да потеглим. Това е най-добрият ни шанс. При другите няма надежда. В тази ситуация няма как да го мислим до безкрай. Човечеството не може да изчезне заради анализи. До сблъсъка остават 34 години. Няма къде да се скрием. Когато неутронната звезда навлезе в системата ни, камъните, астероидите, кометите и всичко останало ще бъде притеглено от нея. Сблъсъците им със звездата ще бъдат като ядрени взривове. Този обект ще започне да отделя радиация. Ще изпепели всичко по пътя си. Ако неутронната звезда се приближи към нас, радиацията й ще мине през атмосферата на Земята и ще пробие дупка в нея. А ако се озовем на пътя на радиацията, излъчвана от неутронната звезда, тогава Бог да ни е на помощ. Нужно е сглобяване. Повечето хора си представят космическия кораб като ракета, която излита сглобена и достига до орбитата. При толкова голямо нещо няма да се получи така. Но за щастие има и други начини за строене на кораб. Много по-логично е да го направиш на части, да ги изстреляш в космоса и да ги сглобиш там. В космоса няма атмосфера и няма земна гравитация. Не е нужно да влагаш време и усилия да го пригаждаш за различните условия, т.е. за напускането на атмосферата и за космоса. Може да се концентрираш само върху дълбокия космос. Вероятно няма да успеем да построим целия кораб в звездния град. Ще трябва да разпределим работата из целия свят и да се получи една глобална поточна линия. Това е, може би, единственият начин да успеем на време. Най-голямото предизвикателство ще бъде изработването на системите и изглобяването им заедно. Ще трябва да използват различни методи и различни процеси. Трябва да се уверят, че като ги изстрелят в космоса, част А ще пасне на част Б и всичко ще работи както трябва. Не бихте искали да отидете в космоса и да разберете, че нещо не си пасва. 24 години до сблъсъка. Опасно работно място. Изстрелването на елементите в космоса е лесната част. Правили сме го и преди. Но дори с най-усъвършенстваните машини, сглобяването им ще изисква невиждана досега мащабна човешка координация. Аз не вярвам, че можем да сглобим всичко без човешка намеса. Гравитацията е нулева и се чувствам страхотно. Може да използваш роботи, но понякога са нужни и хора.
Вероятно отвън денонощно ще трябва да има астронавти с скафандри, наблюдаващи операцията, които да могат да извършват ремонти, когато се наложи, докато корабът се сглобява. Ситуацията може да бъде доста опасна, защото около Земята има буклуци, които летят с висока скорост. Първата и втора част вече са навън. Всичко е наред. Отломките се движат с орбитална скорост, която достига между 8 и 11 км в секунда. Скоростта е по-голяма от тази на куршум. И може сериозно да те наранят. Десет години до сблъсъка. Запаси. Не забравяйте, че този своеобразен Ноев ковчег трябва да поддържа живота на всички на борда. Трябва да разполагат с всичко, което ще им бъде нужно за десетилетия напред. Въздух, вода, храна. Ако не разполагаме с тези неща, няма да оцелеем. Но за щастие, въздухът и водата са едно и също, поне от научна гледна точка. Може да получиш кислород, като пуснеш ток във водата. Същото правят и организмите, когато генерират въздух чрез фотосинтеза. А ако разполагаш с ядрена централа, може да генерираш електричество много дълго време. И чрез хидролиза да получаваш кислород. Можем да дишаме и имаме вода. Остава да се погрижим за храната. Колкото и обичайно да изглежда, до сега не сме правили нищо с такива размери, особено в космоса. Ако не намерим решение, всички хора на борда ще умрат. Не може да натрупаш милиони консерви с боб и замразени пилешки бургери, с които да се изхранваш през целия път. В космоса няма да се яде месо, няма да има пържоли. Може да ядете нещо с вкус на месо, но не и месо. Ако ви се ядат животински протеини, ще хапнете черви или хлебарки. Отдавна използваме насекомите като източник на протеини. Предполага се, че ще има земеделие, но кой знае. Може да свикнем да ядем насекоми. Ще трябва да съдим земеделски култури. Трябва да измислим нови видове земеделски култури, които ще издържат на радиацията в космоса. Ще трябва да създадем семена, които да не се влияят от микрогравитацията. Невъзможно е да отглеждаш царевица в космоса. Ще ядеш крекери от хлорела. Това са тънки зелени вафли с вкус на сушен спанак или на нещо по-гадно. Диетата повдига въпроса за трилионите пътници на борда. Говоря за бактериите. Трябва да имаме микроби в космоса. Те са важни за оцеляването на човечеството. 3 килограма от тялото на всеки зрял човек представляват микроорганизми. Без бактериите няма да можем дори да храносмиламе храната. Тези организми са еволюирали преди 2 милиарда и 500 милиона години. Те са тези, които са направили планетата ни обитаема за останалите видове. Лесно е да занесеш бактерия в космоса. Те се слагат в малки стъкленици и се замразяват в течен азот или друга течност. Като в банката за сперма. Не трябва да забравяте, че всичко ще се върши по едно и също време.
Строенето на кораб, избирането на дестинация, струпването на запаси и измисленето как да се хранят пътниците. Всичко трябва да се координира едновременно, иначе няма да стане. Неутронната звезда няма да ни даде отсрочка. Няма връщане назад. Две години до сблъсъка. Имаме десетки хиляди души и разполагаме с храна, вода и въздух. Вече ни се иска да се качваме на борда и да напуснем планетата. Ще бъде трудно пътниците и екипажът да поддържат положителна нагласа, особено в началото. Хората, които ще излетят, ще страдат от депресия, защото ще осъзнават, че домът им е унищожен. Ще изоставят приятели, близки и любими места и повече няма да ги видят. А това ще нарани всички. Радваме се, че сме едно от няколкото хиляди семейства. Как да не заминем? Това е единственият ни шанс. Човечеството ще напусне дома си за първи път. 250 000 души ще пътуват заедно, може би 60, 80 или 100 години в кораб. Ще изоставят членове на семейството си. Ще изоставят родните домове. Ще бъде важно по време на пътуването да запазим семейната структура. Отделните хора ще създадат нов дом. Ако успеем, този своеобразен ковчег ще бъде невиждано досега чудо. Последното чудо, което ще създадем на Земята. Ние предполагаме, че хората ще се държат прилично, но трябва да въведем закони и правила. Нужна е структура. Това, което ме тревожи най-много, е социалното сработване на групата. Ще се подчиняват ли или ще се разбунтуват? Дали ще обърнат кораба? Ще се предадат ли? Хората трябва да бъдат концентрирани над задачата, а не да се цепят на фракции. Имаме същите проблеми в градовете и в съседни държави. Трябва да ги преодолеем. Ще имаме хора от различни държави. Дали омразата и проблемите, които имаме на Земята, няма да ни последват и в космоса? Обязателно трябва да има управление. Кои закони ще вземем със себе си? Тези на Америка? Тези на ООН? Каква ще бъде политическата структура? Искаме ли демокрация? Това е интересен въпрос, защото няма да искате диктатор, който да командва всички. А като кацнете на планетата, да продължава да управлява до живот. Нужна е военна структура, която да съблюдава изпълнението на заповедите, защото управляващите ще трябва да вземат трудни решения. Но ако има демокрация, власт имащият може да бъде сменен. Това ще се отрази на успеха на мисията. 24 часа до сблъсъка.
приближаването на неутронната звезда ще се случат две неща. Ядрото и повърхността на Земята ще се нагорещят и ще се разтопят. Това ще доведе до невиждани земетресения. След това гравитационното поле на неутронната звезда ще започне да разкъсва планетата ни. Когато атмосферата, океаните и повърхността на планетата се променят, хората ще умрат. Мисля, че повърхността ще се разкъса и топлата вътрешност ще се разтече из вакуума на космоса. Когато Земята започне да се разкъсва, хората вече ще са умрели от радиация, вулканична дейност или цял куп други неща. Никой няма да види това събитие, освен хората в ковчега кораб. С остатъците от Земята може да станат няколко неща. Може да попаднат в неутронната звезда и да се получат колосални експлозии. Може и да влязат в орбита около неутронната звезда. Може да образуват пръстенна система. Земя 2. Осемдесет и 8 години по-късно. Кой ще пристигне на планетата? Средната продължителност на човешкия живот е 70 години. Така че когато стигнем до новата ни планета, повечето хора, които са тръгнали от Земята, ще са мъртви. Тези, които са излетели на 50-60 години, няма да достигнат до там. Вероятно ще са останали само децата. Това ще бъде много емоционално преживяване, защото ще са стигнали до края на дългото пътуване, но в някои аспекти пътуването тепърва започва. Представете си емоциите, които ще изпитат тези хора, когато за първи път видят повърхността на планетата. Но сега трябва да направят нещо повече. Трябва да кацнат и да пресъздадат човешката цивилизация. Много хора биха казали, че това да мислиш как да построиш междузвезден Ноев ковчег за евакуация е загуба на време. Не знам дали бихме искали да влагаме много усилия, когато няма заплаха. Но трябва да го обмислим, защото все някога ще искаме да напуснем планетата. Дано не сме принудени на това от катастрофа. Звучи като лудост, като научна фантастика за края на света.
Няма връщане назад и трябва да евакуираме Земята. Невъзможно е да се каже, че това няма да се случи. Интересно е да мислим по въпроса дали видът ни ще продължи да се развива извън планетата, на която се е появил. Често миграциите на Земята са се случвали заради някакво бедствие, което е принуждавало различните видове да се преместят другаде. При нас може да е същото. Може би някоя трагедия, колкото и опустошителна да е тя, ще ни помогне да живеем вечно, размножавайки се из Вселената. Преводач Марина Костадинова. Филма озвучиха артистите Петя Абаджиева, Иво Райков, Емил Емилов. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.